Danas na Svetog Jovana Krstitelja imamo čast da nas u Kosovskoj Mitrovici u ovom dijelu Južne Srpske pokrajine posjećuju naša slovenska i pravoslavna braća iz Bugarske. Iako je i naša EU vlada kao i njihova EU vlada na jednom pogrešnom putu, to ne znači da su Srbi i Bugari kao narodi na pogrešnom putu, što se vidi iz priloženog. Jer su nama predstavnici bugarskog naroda koji se ne slažu sa zlom, koji se ne slažu sa neistinom, koji podržavaju pravdu, koji podržavaju istinu, koji podržavaju slobodu, kako i za srpski, tako i za bugarski i za sve ostale narode svijeta. Sa njima je i naš dragi brat iz četničkog pokreta koji nam je došao ovdje po ko zna koji put iz Kruševca, gospodin Braća Živković, Bratislav Braća Živković. I skupili smo se ovdje ne samo zbog referenduma koji je sada negdje 14. i 15. februara, nego i da nije bilo referenduma, braća bi dolazila i došla bi opet kao znak podrške, jer je gospodin Pavel kao predstavnik Narodne stranke zove, tako, u skupštini u Bugarskoj prije 2 ili 3 godine. Prije tri godine. 4. Sad već 4 godine, izvinjavam se, to malo se promašio. Prije 4 godine javno na konferenciji za štampu pocijepao zastavu takozvane Republike Kosova, samoproglašene, lažno proglašene na ovom dijelu srpske teritorije. Što je jedan izuzetan čin hrabrosti, izuzetan jedan plemeniti čin i solidarnosti sa srpskim narodom. Jer kako neko malo preveče, to niko nije uradio ni u srpskoj skupštini. Sa moje lijeve strane također nalazi se naš brat Živko, koji je već dolazio ovdje da nam da podršku kao pravi bugarski komita i brat Sloven, brat pravoslavac, koji zna šta je istina, šta je pravda, i druga braća iz Bugarske koja su bila sa njim. Ja se ovom prilikom u ime društva Srpske slovenske solidarnosti, u ime Narodnog pokreta Otadžbina i u ime Svesrpskog nacionalnog vijeća zahvaljujem našoj braći iz Bugarske što su došli da nas podrže. Jer to je stvarno, opet kažem, jedan veliki čin kad danas i Srbi odustaju od Srbije i od Kosova. Hvala vam. I zamolio bih gospodina Pavela da se obrati novine. Dobar dan na svички. Ще говоря по-бавно на български. Защото като кажа на български хляб, ще ми дадете хляб. Да, да. Като кажа майка, разбирате. Като кажа родна земя, разбирате. Като кажа помощ, разбирате. Сега идваме ние на помощ. Ние, българите, идваме на помощ. Може да сме малко, но за първи път българи стъпват на тази земя тук. И защо го правиме? Защото тук малко се изправят срещу целия свят. Срещу Европейска скупщина, али така беше, Европейски съюз, който иска да бъде призната онази държава и в момента на сила кара, извинявам се, това мръсна дума, прави преса, притиска сръбските политичари да признаят Косово. Хората от Южна Сърбия, други наричат това Северно Косово, хората от тази земя тук са малко срещу цял свят. И всеки вече ги забрави. Всеки. И точно в този момент, макар и малка, помощта е по-скоро от сърце. За да разберат тези хора тук, и аз се радвам, че медиите на регионалните медии сте тук, за да разберат всички тези хора, че има и други братя, християни, братя православци, братя по кръв, по език, които мислят за тях. Българския народ е с сръбския народ. Това искам да ви го кажа най-категорично. Аз дойдох тук, за да повторя едно свое действие.
от преди 3 години и половина. Дойдох да направя същото не в сградата на парламента, а в лицето на врага. На барикадата. За да стане ясно, че това не е барикада само на едни, само на сърбите. Това е барикада пред нашествието на исляма към Европа. Това е барикада, на която ние трябва да застанем, за да запазим своята цивилизация, своята християнска култура и своята идентичност. На тази барикада ние ще кажем не на евробюрократите, ще кажем не на тези, които искат да превърнат целият този регион, нашият регион на християнските Балкани, в една пустиня, лишена от идентичност, лишена от национално достоинство, лишена от своето християнство. И ние заставаме твърдо тук. Мисля, че казах достатъчно. Повече от това, само подробности. Но ако има въпроси, нека брат Жика да каже. Надем да се разумем, що пришел. Що радено ни овде, из Българска. Що ради двама българа овде, о Косовско Митровица. О Косово и Метохия. Четирил. Вече се четирил. Да. Надено се нашия глас да се чуе и от Българска, и от цяла Европа, че ние, као православци, трябва да сме овде о Косово и Метохия. Косово и Метохия. Казвам. Защо? Защото нема република Косово. Овде е сръбска земля. Овде е Косово и Метохия. И ние, као православци, као българи, що живем на Балкани, трябва да помагаме на наши братия, косовским сърбима, кои са забравени от целия свят. Я не съм политик као господин Павел Чернев, шта хочем я да радим овде. Я имам у Българска, ние имаме у Българска доброволеца в Българи. Ние трябва да дължим овде, да браним у барикади, да браним у сръбски институции. И да дължим овде, кога трябва, кога има рад. Косово и Метохия е сръбско. И трябва да остане сръбско. Але Америчка и Европско юнио не хоче на Балкане силни държави. Виждам, що става с Сърбия, као преди много години с Българска. Имаме една Албания, сега имаме втора Албания. Не, втора Албания нема, але Европско юнио хоче да има с Америчка втора Албания. Имаме една Турция. Скоро ще искат втора Турция. Хочем да причам две брижи. Дошло е време ние, православци, дали са руси, дали са българи, дали са сърби, я казвам православци, кои трябва да сме овде, и да браним ово, що е наше. Що е наше? Наше е православната земля. Сръбска, българска, руска. Тако ли е? Я мислим, че е тако. Хочем да завършим. Да живе Косово и Метохия. Земля сърба. Клика Борис Стадича. Шта мислим? Шта мислиш ти, као сърбин? Я мислим као православец. Он е за нас, он е издайник. Он не подкрепя Сърбия. Он хоче о Европско юнио.
али я видим народ сръбски и косовским Сърбия овде, не хочу в Европейска юния. Не дайте да ходите там. Не ходите там. Това ви го казаха и европейски политичари. Найджел Фарадж. Европейска уния е, как беше, падащ асансьор? Падащ елеватор. Да, да, пада. Разтура се полако. Разтура се полако. Разпади се. Пада. Това е безумие. И върха на безумието е настояването да бъде призната тази държава. Тази държава на произвола, на беззаконието и на насилието. Защото помня аз много добре как с бомби и с удари от въздуха, от космоса, насила беше създадена. Да, да, но сега нещата се обръщат. И брат Живко, говорихме с нощи с него, той каза така: днеска тука, тази част от Сърбия е новите Термопили. Знаете кое е Термопили? Тука са, така беше, така казаха. Така. Я бих само додал, пошто то нису рекли, да за них и за нас, да кажемо православне, косовски бой ние завршен. Ово што следи бит ће у ствари одлучујуће за све православне на Балкану. Значи за Грке, за Србе, за Бугаре. Значи оно што следи. Надамо се да ће да наша слога, та православна, коју потенцирамо, да надвлада разне сујете. Jer svako će sada kažemo šta sad Bugari traže, šta će ovi, šta će oni. Oni koji nam žele zlo govorit će, mi smo dovoljni sami sebi, mi smo ceo život bili sami, ali to nije tako. Zato na našem i grbu stoji samo sloga Srbina spašava. Ajdemo da pravoslavci sami sebe spasu. I još bi dodao da ćemo 15. februara, kad je referendum, mi doći isto ovde, oni će doneti humanitarnu pomoć i podržati i tim činom ono što svi želimo, a to je da kažemo jedno veliko ne i ovoj farsi koja se dešava sa nama Srbima zadnjih 20 godina. Što šiptara što za ovaj šta nema onda su Тука преди 3 години скъсах това знаме в българския парламент. Днеска идвам тука в лицето на врага, за да кажа: Косово е Сърбия и аз не признавам независимо Косово. Общината сега ще ме повича прави Бокок. Браво, майстер! Брате! Павел, айде да се сликам. Društva srpsko-slovenske solidarnosti. Živko. Inače, isto u Srpskom nacionalnom vijeću i demokratskoj stranci Srbi. Ovaj, jedin kamak od barikada. Ovo je gospodin Gile Rakić. Moje pozdravlje, ovako je volim. Dobro. A mi dojdohme da pomagame. Drago mi je, već mi je, su mi rekli Igor i Boban, da. Ti si zivam za spomen. Da ste odradili, vrlo mi je drago da ste. Си взимам за спомен един камък от барикадата. Да го носа в Бугарска. Ево, угостили смо наше драге пријатели из Бугарске и чули смо све оно што они раде и колико помажа.
ovaj srpski narod. Vrlo nam je drago da smo ih ugostili, a ono što želimo da ih se zahvalimo posebno što nam daju podršku za organizovanje referenduma, što nam daju podršku za nepriznavanje ove fantomske države Kosovo i što nam daju podršku i u Evropi i svugde da mi budemo Srbi na svome i u svojoj državi Srbiji. Hvala njima i uvek ćemo ovakve prijatelje drago da dočekamo.